Тук сме по покана на Търговската палата в град Пирот. Това е организация, която е нова, но ние познаваме хората, които е създаваме. Затова ние решихме да дойдем, да обвиним опит и да подпишем меморандум, в който планираме бъдещите дейности на нашите две организации. А те включват преди всичко запознаване на фирмите с предмета на дейност, възможност да общуват със своите партньори от България, да търгуват, да инвестират взаимно, да изнасят стоки и услуги на български пазари и на чужди пазари в интерес на гражданите и на двете държави в България. Аз познавам много добре Пирот и почти всички градове в Сърбия. Аз съм от 25 години съм се срещал с много хора. Познавам хората, познавам ръководителите, познавам индустрията и се чувствам тук като в България. Сред приятели, сред добри. Но тази вечер за първи път спахме в новия хотел. Това е един хотел с изключително високо равнище, високо ниво. И като гледах от петия етаж панорамата на града, за мен това е един млад, хубав град, макар ще има дългогодишна история. Изключително красив. Светлините вечер са впечатляващи. Хората са учтиви, внимателни, усмихнати. Това ми направи силното впечатление. А цифрите и статистиката показват, че града се развива добре, че има много голяма заетост, както на млади, така и на възрастни хора в индустрията. И това е гаранция за успеха на Пирот. Ние се радваме на неговите успехи и ще пренесем, където е възможно, вашия опит в България.